Къде и как ще ни вакцинират срещу коронавирус, здравният министър инспектира работата на първия изнесен кабинет за имунизиране. Тези, които са преболедували, могат да се вакцинират и това по никакъв начин не е опасно за тях и тяхното здраве, както и хората, които биха могли да са положителни. Национален протест на таксиметрови шофьори за исканията и намеренията на превозвачите на живо. Дядо Коледа е имунизиран срещу COVID-19 и е готов да раздава подаръци, увериха от Световната здравна организация. Разбирам притеснението за дядо Коледа заради напредналата му възраст, но мога да ви кажа, че той е имунизиран срещу вируса. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Здравният министър инспектира първият в страната изнесен кабинет за вакциниране срещу COVID-19. Той се намира пред столичната регионална здравна инспекция. При необходимост има готовност да бъдат разкрити още два временни кабинета за имунизиране. Това стана ясно от думите на министър Костадин Ангелов, а каква организация е създадена във вече създадения изнесен кабинет, ще разберем от репортера ни Алеша Шаламанов. Добър ден! Здравейте, намирам се пред първия в България изнесен кабинет за имунизация на хора срещу COVID-19. Това, което сега ще ви покажа, е табелата, на която ще има полезна информация за ваксините, след като тя бъде налична. А зад мен е палатката, в която всъщност хората ще чакат за имунизация. Зад палатката са трите фургона, в които всъщност ще бъдат имунизационните кабинети. В тях ще работят екипи от РЗИ и столичните поликлиники. Повече за създадената организация вижте от кмета на София и шефа на столичната РЗИ. Столичното РЗИ е институцията, която подготви и ще продължи да организира вакцинирането на различните групи. Това, което ние направихме с моя екип, да осигурим цялата логистика, включително организацията. Виждате, че те са помислили за всички, да има хората къде да изчакат на безопасно разстояние, с дезинфекция и да има лекарите къде да работят. За една манипулация са необходими, особено във фаза 1, около 20 минути. Ако един фургон има два пункта, които работят от 6:30 до 20:30 на две смени, това поема 84 пациента. Обсъжда се в момента в кои градове още да бъдат създадени такива изнесени пунктове. В София вероятно ще има още два такива пункта, които ще бъдат пред големи вериги. По отношение на разхлабването на мерките, здравният министър коментира, че темата се обсъжда в кабинета и ще бъде обсъдена с всички засегнати страни. Вижте още какво каза министър Ангелов за евентуалното разхлабване на мерките на 21-ви. Ще се опитаме да направим най-доброто, което е за българските граждани. Аз ви казах и вчера, че като министър на здравеопазването категорично не мога да се съглася, че цената, която плащаме с толкова много хора загубили живота си, за мен е неприемлива и аз ще настоявам мерките да останат достатъчно твърди, за да гарантират първо намаляване на натиска върху здравеопазната система, второ контрол ефективен върху инфекцията и трето здрави българи. Заради противоепидемичните мерки, които действат от края на ноември, натискът върху болниците в София е намалял, отчетоха здравния министър и столичния кмет. Благодарим ти за тази информация, Алеша Шаламанов. А всичко най-важно по темата за ваксините можете да откриете на нашия сайт bnt.news.bg. Там ще може да питате за всичко, което ви интересува по темата за предстоящото вакциниране срещу COVID-19. Водещи специалисти в областта ще обобщават отговорите по всички въпроси.
Личните лекари да бъдат максимално информирани за ваксината, за да бъдат полезни на пациентите си. Това обсъдиха премиерът Бойко Борисов и Българският лекарски съюз. Освен ваксините, Борисов, здравният министър Костадин Ангелов и Лекарският съюз са обсъдили още и приравняването на антигенните с PCR-тестовете по отношение на карантинирането, финансовата подкрепа за медицинския персонал на първа линия и подготовката за издаването на електронни рецепти. Лекарският съюз ще предложи свой представител, който да участва в работата на Националния оперативен щаб, стана ясно още след срещата. Антигенните тестове вече дават 90% точен резултат. След признаването им, броя на заразените в статистиката ще се повиши, но няма да е критично много. Това каза в сутрешния блок на БНТ професор Ива Христова от Националния център по заразни и паразитни болести. Пълно приравняване на PCR и антигенни тестове не може да има, обяви професор Ива Христова. Тя посочи обаче, че последното поколение на антигенните тестове са доста точни в резултатите. Досегашните, всъщност последно поколение антигенни тестове, които са вече с над 90% чувствителност и специфичност. И въпреки, че не могат да се приравнат към напълно като възможности към PCR тестовете, показват едно доста широко, така високо ниво, на което ние можем да се доверим. С признаването на антигенните тестове официалната статистика на заболелите ще нарасне, но не драматично, смята професор Христова. Картината ще се промени малко, но аз не мисля, че ще е така взривоопасно нагоре. При всички случаи ще се повишат, но едва ли ще е критично много. Препоръча хората да не си правят сами антигенни тестове и да се самолекуват, а да се обръщат към личните си лекари. Антигенните тестове, които сега са закупени, ще бъдат достъпни до личните лекари, така че бързо да става и там диагностицирането и най-вече да се влезе в националния регистър, за да може да се ползват и болнични, карантина и така нататък. Оценката на професор Христова е, че ограничителните мерки дават резултат. Тези мерки трябва да продължат, ако искаме трайно да тръгне надолу кривата на разпространението. Децата, разбира се, не боледуват, но те предават заразата. Необходимо е време, за да се усети резултат от ваксинирането. Затова според нея мерките, макар и в по-лег вариант, ще трябва да продължат да се спазват още дълго време. Обясни и ползите от ваксинирането. Съотношението полза-риск, което е многократно в полза на ваксините, т.е. ползата от тях многократно превишава риска, но и второ, възможността да се живее малко по-нормално, без да се крият хората и да се страхуват от всичко, оправдава слагането на ваксина и заживяването по-нормално. Ако нямаше мерки и ваксина, според нея пикът на заболели щеше да бъде януари-февруари. Категорично е, че мерките са ограничили разпространението на вируса. А днес статистиката показва, че още 2095 души са носители на вируса. Направените тестове за последното денонощие са 5298. Това означава, че 39,5% от изследваните са положителни. Броят на хоспитализираните с коронавирусна инфекция в България е 7045, а на пациентите в интензивни отделения 580. Излекувани са 1858, а в печалната статистика са добавени още 150 души. Дни преди Коледа още европейски страни затягат мерките срещу разпространението на COVID-19. Гърция е блокирана до 7 януари. Нидерландия обяви национална карантина. Чехия затваря заведения. Коледното дърво в центъра на Атина грейна и тази година, но без церемония, музика и песни. Светлините на площада и околните улици бяха включени в тишина. Общинските власти не бяха обявили предварително кога ще се случи това, за да няма струпване на хора. Тази Коледа е различна. Може да не е така радостна, но със сигурност може и трябва да бъде Коледа на надеждата за всички нас. Гърция е в карантина до 7 януари. Пазаруването става само с поръчки по телефона или интернет. Единствено фризьорските салони и книжарниците отвориха вчера. Вечерният час остава в сила, включително за коледната и новогодишната нощ. В църквите ще се допуска ограничен брой хора само за Коледа.
От петък Чехия въвежда нови строги ограничения. Затварят барове и ресторанти, както и хотели и спортни съоръжения на закрито. Магазините, услугите и фризьорските салони продължават работа. Налага се вечерен час от 23 часа до 5 сутринта. Децата ще отидат на училище за последен път преди Коледа в петък. Училищата ще затворят на 21 и 22 декември. Чешкото правителство съобщи, че от утре започват доброволни и безплатни антигенни тестове. Предвиждат се компенсации за бизнеса и 10 милиарда крони за най-засегнатите сектори. От днес Нидерландия влиза за втори път в строга карантина. За 5 седмици се затварят училищата и всички публични места, с изключение на магазините за хранителни стоки, аптеките и банките. Учениците преминават на онлайн обучение. Затваряме в полунощ, но реших да остана и след това, за да може повече хора да дойдат и да купят подаръци. Разрешава се събиране с до двама души от друго семейство. Само за 3 дни по Коледа в Нидерландия може да има до 3 възрастни посетители. Властите призовават хората да не излизат и по възможност да работят от вкъщи. Електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, а действащият президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270 гласа. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени във Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. В тази битка за душата на Америка наделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. Таксиметровите шофьори у нас на протест. Те искат увеличение на тарифите за превоз и още премахване на патентния данък за цялата 2021 година, както и таксиметровият превоз да бъде приравнен с обществения транспорт. Настояват също общината да насрочи извънредна сесия днес, на която да бъдат обсъдени исканията им. Пред столичната община е и Карина Караньотова с повече информация. Добър ден! Здравейте! Протестът на таксиметровите шофьори вече започна. Първоначално те се събират тук на площада пред храм паметника Александър Невски, а по-късно ще се преместят и пред общината. Както и ти каза, Юля, те искат увеличаване на тарифите, като искат първоначалната тарифа да бъде 2 лева и 10 стотинки, тарифата за дневна да бъде 1,30 и 1,50 да бъде нощната тарифа. Искат и премахване на патентния данък. Припомням, че той беше на 300 лева за всички таксиметрови шофьори в столицата, като това е най-ниският възможен патентен данък, който позволява закона. Рамката е от 300 до 1000 лева. От 850 той беше намален на 300, но те искат изцяло да бъде премахнат. Сред останалите им искания пък са и годишният технически преглед да важи за 12 месеца, а не за 6 месеца, както е досега. Настояват и за премахване на незаконните приложения, които предлагат транспорт, защото така се създава нелоялна конкуренция. От синдиката на таксиметровите шофьори обаче се разграничават от този протест и може би не всички го подкрепят, точно за това той не е толкова многочислен, поне за момента. От синдиката на таксиметровите шофьори всъщност изчакват да видят кои от предложенията им ще бъдат одобрени и ще влезат в проекта за наредба 34 за таксиметровия превоз. Синдикатите не искат увеличение на тарифите, а искат трикратно увеличение само на първоначалната такса. Разбрахме. Благодарим ти, Карина, за тази информация. Ще следим как ще протече протеста. Карина Караньотова за протеста на таксиметровите водачи. Язовир Камчия започна да увеличава обема си благодарение на обилните валежи от дъжд в Бургаска област. 9 милиона кубични метра вода са влезли в язовира само за седмица. Припомняме, че регионът е застрашен от водна криза, тъй като единствения водоизточник в областта намали обема си с близо 80%. Нивото на язовир Камчия, който беше на крачка от мъртвия си обем, започна да се покачва. Само за седмица 9 милиона кубични метра вода са влезли в язовира, който захранва с питейна вода Бургас и Варна. От водоснабдителното дружество заявиха, че прогнозите са оптимистични, тъй като се очакват още валежи. Обема в момента е около 115 милиона и половина, което наистина това не радва, защото
започнал да вали усилено в района на Сливенския и Котлинския Балкан. И река Камчия започна да дига ниво, което ще вдигне нивото и на язовир Камчия. Средно за района са паднали 86 литра на квадратен метър. Това би могло да намали възможността от обявяване на воден режим в областта през следващата година. В същото време, в момента се работи и по проект, който да осигури вода на хората от алтернативни източници. Министърът на околната среда и водите Емил Димитров издаде заповед, с която до 20 февруари трябва да бъдат готови всички съоръжения към двата язовира Ахелой и Порой. Някои дейности ще бъдат извършени до тази дата, други не. Все пак работата е доста, но Бургас и областта няма да остане без вода и няма да бъде на режим за лятото. Надеждите са за допълнителни количества валежи от дъжд и сняг, за да се избегне възможността от воден режим по Южното Черноморие. Продължава почистването на земната маса, която се свлече над частни гаражи в Дупница в събота. Срутище се активизирало заради дъждовете, като за щастие няма пострадали хора. В града е свикана междуведомствена комисия с участието на областната управа, която ще реши какви действия за укрепване на мястото ще бъдат предприети. Григор Миладинов е собственик на два от гаражите на улица Кулата в Дупница. Казва, че и преди се е случвало да падат камъни от скалата, но не с такива размери. Минути преди да се случи срутището, собственикът е бил вътре. Ако съм влезнал вътре да извадим гуми, инструменти и нещо други работи, които имах, сигурно още няма да ме извадя в тези. Тъй като то голем камък, както го виждате, и такова той не може да влезне като машина да такова. И просто имам късмет. От общината в града казаха, че се очаква да бъде извършено геодезично обследване, което да даде яснота какви действия по разчистването на скалната маса могат да бъдат предприети. В най-кратки срокове община Дупница се ангажира да излезе проучването. Мисля, че до края на тази седмица ще бъде направено. Община Дупница ще почисти скалната маса, както виждате тук пътя беше разчистен. Дали потърпевшите ще бъдат финансово обезщетени, ще се реши след като се проверят документите за собственост на гаражите, заявиха от общината. Професионално обучени доброволци се включват в битката с COVID-19, за да помагат на лекарите от Центъра за спешна медицинска помощ във Варна. Денонощно доброволците ще оказват съдействие на първа линия, най-вече при пренасенето на трудноподвижни хора. Само през изминалата нощ 8-те дежурни екипа на спешна помощ във Варна са се отзовали на над 40 повиквания. Заради пандемията линейките често закъсняват, но няма болен, който да не е бил посетен. COVID-19 изисква малко по-дълго време на обслужване, предвид заетостта в болниците, дали има свободни места в коя болница. Заради COVID-19 сигналите до спешната помощ във Варна са се увеличили двойно. 1000 адреса имаме повече в сравнение с предходните месеци. И това стана от 1-2 ноември, когато изведнъж скочи заболеваността. Заради многобройните повиквания в линейките има само шофьор и лекар, а без помощ хората с увреждания не могат да се придвижват. Тогава се търси съдействие от доброволците. Сред тях и 21-годишният Денислав Попов, който вече е помогнал на възрастна жена с увреждания. Пациент, който беше трудно подвижен за хемодиализа, за транспорт, пренесохме го от тях до линейката и от линейката до самия център. Ако пациент има нужда от помощта на доброволците, първо трябва да се обади на телефон 112. Веднага ние можем да се отзовем екип от 2, 3, 4 души, колкото се наложи. В рамките горе-долу на половин час имаме раздадена нужната екипировка защитна. В отряда от доброволци към община Варна има 26 души. Заради кризисната ситуация са нужни още 50. Бих призовал, който има малко свободно време и много желание да помага, да заповяда и да се включи в състава на доброволно формирование. От Центъра за спешна медицинска помощ са категорични, че разполагат с достатъчно медици и линейки, които са с модерно оборудване за пациенти в тежко състояние. Една от детските градини в Благоевград вече приема не само децата на медиците, но и на полицейски служители и работещи в общинската администрация. Репортаж на Станислава Христова и Иван Терзиев. Осма детска градина е избрана заради близостта си до двете най-големи болници и сградата на общинската администрация в Благоевград. В момента в нея има записани 14 дечица, като могат да се приемат и много повече.
Нашия капацитет е достатъчно голям. 100 деца са в тази сграда и още толкова в другите. Да. Така че ние имаме готовност да реагираме при всякакви обстоятелства. За безопасността и здравето на децата и служителите в детското заведение са взети всички необходими мерки. Както виждате, вдигнати са всички постелъчни материали, килимите, редуцирани са играчките, оставен е възможно най-големият минимум, който от играчки може да бъде. Играчките са от материали, които подлежат на почистване и дезинфекция. От детската градина очакват през следващите дни да се увеличи броя на децата, след като е решено в нея да се приемат и деца на работещи в общинската администрация. Много служители са вкъщи да гледат своите деца. Ние не можем да обслужваме гражданите и в тая връзка сме взели това решение. Ако получат разрешение от Министерството на здравеопазването, в Благоевград са готови да разкрият и яслена група за деца на служители от първа линия в борбата с коронавируса. А в Русе на много места в града се появиха къщички за котки. Освен жители на града, Домове за животните започна да изработва производствена фирма. Бездомните котки едва оцеляват без храна, след като ресторантите затвориха заради противоепидемичните мерки. А студените месеци са още едно изпитание за тях. Затова много русенци им помагат да преживеят зимата. Катя Василева и съседите й от блока са изработили от подръчни материали къщички за котките. Не може да спасим всички, но какво може да направим за тях? Това е. Правим ги от кашончета или с стериопор, или с фибрант. Русенската поетеса Иглика Пеева призовава в социалните мрежи хората да си отворят сърцата и да направят добро за беззащитните животни. Аз мисля, че трябва да се помага на всеки. И на двукраки, и на четирикраки. Тия беззащитни малки същества имат нужда и от това да се свият някъде. Значи на котките температурата е средно около 39 и нещо. Смятайте тоя студ как им влияе. Оказва се, че доброто е заразно. Русенска фирма също се включи в инициативата на гражданите, като започна да изработва безвъзмезно къщички за котки. Ръководството не пожела да се афишира благородната им кауза, но призоваха доброволци да вземат картонените къщички и да ги поставят на различни места в града. Нека повече хора да се грижим за тези бездомни животни. А котките останаха доволни от добрината на хората. Добре ли се чувстваш, Писи? Пандемията няма да спре Дядо Коледа да обиколи света и да раздава подаръци на предстоящия празник, защото е имунизиран срещу COVID-19. Уверението дойде от Световната здравна организация. Тази година децата няма да имат възможност да се срещнат с Дядо Коледа заради правилото за социална дистанция. Но благодарение на технологиите това се случва виртуално. А световните лидери са обещали в коледната нощ да направят изключение от строгите ограничения за добрия старец. Разбирам притеснението за Дядо Коледа заради напредналата му възраст, но мога да ви кажа, че той е имунизиран срещу вируса. Чувства се много добре, въпреки че сега е твърде зет. Това, което чух от много лидери по света е, че ще смекчат строгите мерки, за да може Дядо Коледа спокойно да се движи в небето и да занесе подаръците на децата. Ще има ли повече слънце у нас в дните до края на седмицата? Въпрос към Влади Ковачев. Здравей, Влади! Здравейте! В сравнение с предходните дни, до края на седмицата ще има и слънчеви часове. Най-много ще бъдат в планините. Ето и доказателство. Снимката от тази сутрин от Витоша. Фотографът е Благой Момчилов. Но акцент в прогнозите ще бъдат и мъглите, които в равнинните части от страната ще стават все по-трайни. Подробности в прогнозите след новините. Благодарим ти. Ние продължаваме с картина от пълното слънчево затъмнение, което беше наблюдавано в Чили и Аржентина. Южните части на двете страни бяха потопени в мрак за 2 минути. Въпреки лошото време, десетки туристи и учени излязоха да наблюдават астрономическия спектакъл, при който Луната застава точно между Слънцето и Земята. Това е второто слънчево затъмнение в Южна Америка за 18 месеца. На финала акцентите в спорта и завръщането на Кубрат Пулев на родна земя след загубата от Антони Джошуа в Лондон. Много емоционално и топло посрещане имаше на летище София, но повече за това от Илия. Илиев, здравей!
Здравей! С нощи десетки приятели и почитатели на Кубрат Пулев се бяха събрали на летището, за да го посрещнат. Ако има нещо важно, което трябва да отчетем от този момент, е, че Кубрат Пулев няма да се отказва от професионалния бокс. Това е новината, подробностите за нея и какво още каза той, ще видите само след малко. Очакваме повече. Благодарим ти, Илия. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!